Здравейте, аз съм Димитър и съм в Копривщица и съм се настанил в това тясно място, което е хубаво. И искам да ви кажа, че вие много трудно бихте станали вие и вие сте най-рядкото нещо в света. Просто защото според всички комбинации между баби и прабаби и прадядо и прабаба е имало шанс вие да се получите такива каквито сте 1 към 400 трилиона. И това беше моето видео. Исках да ви спомена този много важен факт и чао! Още 2 минути.